Уважаеми зрители на Швъргало, започва предаването конкретно, което днес ще се фокусира върху един много интересен сюжет. Вратата. Вратата – най-важната част от една къща. Тя е праг, тя е граница. Тя е прагът, през който, когато човек премине, не само се оказва в едно друго пространство, но е възможно да влезне и в съвсем друго ниво на своето съзнание. Вратата е като символ на преход, като надежда за новото, отворената врата, свободолюбието, но има и един друг знак, затворената врата, което си знаем, че това е края, това е пределът на всичко. И така, портата и вратата могат да символизират навлизането във важно пространство, такова каквото ние днес ще направим за пореден път, навлизайки в пространството на професор Донев. Здравейте, професор Донев. Много ми е драго да се видим и по-скоро да се върнем малко по-назад. Да се върнем назад там, в онази територия на човешкия живот, детството, където стоят заключени всичките отговори на важните въпроси, поне според Фройд е така. Да се върнем към вашето детство. Защо врата? Вие сега тук ще ни представите една изключителна врата. Врата, която има безброй много възможности само в едно. Безброй в едно 2015. Супер иновативна, мултиинтерактивна, Smart Door Unlimited. Изобщо, връщаме се във вашето детство. Има ли там отговор на въпроса защо врата? Вижте, Елена, знаете ли, разбира се, отговор има. И не един, не два. Всичко започва от там, че аз имах две детства. Колко интересно, професоре. От 1 до 3 и от 2 до 4 години. Като по-късно, когато вече станах на 7 години, не си спомнях второто детство, а помнях първото, което свършва точно когато второто започваше. Разбирам. И аз помня как имахме къща. Там, където аз живеех, където израснах, но нямахме врата. Бяхме около между 7 и 10 деца. Израснахме на много силно течение. Това много спомагаше нашите чувства, нашите мисли, емоции, въжделения, копнежи. Това ви е движело вътрешно, най-вероятно. Точно така. Ние нищо не складирахме, нищо не слагахме в хладилник, в брокан, Бога ми. Не. Всичко това течеше и се въртеше из къщата като един бесен смерч. И ние израснахме, обменяйки своите фантазии, своите блянове, копнежи и професионални въжделения. Колко човека израснахте така на течение? Около 27 човека. 27 човека и само вие, професоре? Само аз, защото аз бях по-близо до тоалетната. Течението беше много силно. Само аз успях да завърша между 3 и 7 висши образования. Всички други завършиха по 2. Винаги така много се възхищавам. И когато, извинявайте, че ви прекъсвам, просто се върнах назад, много назад в детството, тогава, когато още не бях роден. И се спомних, че ние до такава степен липсваше вратата, че ние ходихме в съседните домове, в съседните къщи, за да затваряме и отваряме чужди врати, за да преживеем това, което хората ежедневно вършат, но не си дават сметка. Какво е да отвориш една врата? И какво е да я затвориш, когато не е отворена? И да знаеш, че една врата може да се отвори, но една врата може и да се затвори, когато се отваря друга. Всъщност, вие с тази иновация така ще запълните една основна липса във вашето детство, така да разбирам. Точно така. Да разбирам идеята на... И аз, и ние, които сме с мен, ще се опитаме да поставим, да реабилитираме, да реваншираме значимостта на стълбата в овощарството. Така. И поемайки в тази линия, аз много държа да се знае, че всяка една промяна в данъчния закон, която касае цялата основополагаща административна мярка, това няма как да остане незабелязано от Европейския съюз. Така е. 4 лева да се спестят на секунда, това вече, пак добре. Това вече може да допринесе и да вие самата да усетите положителния ефект. Та когато бях дете, аз си купих за първи път врата. На колко години бяхте, като направихте тази покупка? Мисля, че бях навършил вече 24 години. Една сериозна възраст от периода на детство. Първата ми врата, която купих, но тя много бързо се амортизира. И тогава някъде се появи... И тогава се появи Недялка, моята първа любов. Тя падна през тази врата и загина. От тогава аз не използвам врати. Така се е случило. Знаете ли, Недялка беше толкова удохотворен човек. Тя първо се прещипа умишлено на вратата, защото имаше прекалено дълги пръсти. После... Ако за вас е тежко, може да не се връщаме не искам да се връщам назад, този спомен. Защото аз тогава и заминах за Шаолин. Много неща. Първата камбана, която отлях
термометъра, моят син изяде термометър. Просто ми се струпаха много неща. Но проблемите са ви изградили, за да стигнете до този момент, който така ние се намираме и в който вие наистина имате безкрайни възможности. Даже професор Донев, трябва да ви кажа, понякога чак се очудвам как така ви се раждат идеите, откъде ви хрумва, какъв непрестанен извор на идеи сте всъщност вие. Знаете ли, когато знам, че вие ще дойдете, когато очаквам вашето появяване, това са месеци наред. Аз през това време вече работя. Сешуара е пуснат, печката работи. Вкъщи се въртят хора. Идват и извънземни. Вие знаете, че аз поддържам много сериозен контакт. Моят двор е винаги отворен за иноземци. И същевременно, когато се скриете, не може да ви открие човек. Ние имахме... Така, защото аз се скривам самия себе си, скривам си личната карта, дори аз не мога да се позная. Но това дори за мен аз себе се обвинявам в това. Да, за мен е необходима хигиена за такъв огромен ум като вашия. Просто невъзможно е да нямате необходимост в един момент да бъдете сам със себе си, за да можете да ни зарадвате с нещата, които откривате ежедневно, ежечасно, ежеминутно, какъвто е случая днес с... А как е вашия личен живот? Вие успяхте ли? Задумихте ли се? Аз, знаете, професор Донев, че моят личен живот се фокусира най-вече върху работата в предаването, конкретно и върху нашите срещи. За мен наистина това е повод за обновление, всяка една среща с вас и докосване до вашия талант. Виждате, ми се по-блага, по-уверена, сякаш разтърсена от някаква вътрешна душевна центрофуга. Възможно е да съм уморена, но това пак казвам, че е възможно. Може така да ви се струва. Всичко е наред, професор Донев.